Банда, здравейте и добро утро, аз съм Боби. Аз съм Анди. И вие сте с утрешното шоу. И какво това? И какво това? Ай, добро утро на всички. Днеска, както обикновено, е време да поставим новия въпрос на седмицата. И тази седмица той е именно: стара ли сте душа или сте млада сте душа? Ами, аз не съм стар. Ами, аз съм супер стар! Ти си супер стар. Като мен, аз съм супер тъп, ама... Супер. Важно да си супер в днешно време. Да, така. Това е въпросът тази седмица. Стара душа ли сте, млада душа ли сте и чували ли сте някога за тия понятия, знаете ли въобще какво е душа и така нататък. Ама аз тук имам да кажа... Тая книга ще ти забърнем да я носиш ти... Значи, забърнете в коментарите да носите тая книга. Чакай! За душевното състояние на един човек искам да кажа една смешка. Пациент при психиатъра. Лекарят в службата ме посъветва да се обърна към вас, макар че не мога да разбера защо. Имам прекрасен брак, сигурна работа, много приятели и никакви грижи. И от колко време сте в това състояние? Дебек, това не е възможно. Не е добре. Не е възможно. Ако всичко ви е наред, значи нещо не ви е наред, драги зрители. Така, стара душа ли сте, млада душа ли сте и имате ли представа какво означава това? Първо, за да стигнем до там, трябва да се запознаем с това, що е това душа и така нататък. По времето на атеизма се смятало, че такова понятие като душа не съществува. Някои следователи са стигнали до извода, че душата е вид нематериално вещество и то съдържа способността на живо същество да мисли и чувства. Ами, той е така, да ти кажа. Може. Имаш една песен, ти нямаш сърце. Дай направим една песен, ти нямаш душа. А камък. Ти нямаш душа. Добре, дай да ви получим. От края на 20 век в различни страни по света се провеждат експерименти. Благодарение на тях можем да заключим, душата не просто съществува. Тя има редица физически характеристики, които наподобяват свойствата на топлинното излъчване или електромагнитното поле. Добре, ти си. А това означава, че според... Между другото, само да ви кажем, ние си имаме такива абзаци, че Чичо Янди спря по средата на работа. Да, защото е много дълго, не мислиш, че. А това означава, нали, електромагнитното поле до там стигнахме, а това означава, че според закона за запазване на енергията, след смъртта на физическо тяло, тя не изчезва безследно, а само преминава в различно състояние, като водата, оттечно в... Газообразно, твърдо и газообразно. Газообразно. Това имаме четвърто състояние открива. На кое? На водата? На... Или на душата? Цяло на веществата. На душата. Какво има четвърто? Четвърто състояние. Четвърто състояние. Така ли? И какво е това? Етерно? Плазма. Беше нещо като плазма. Плазма. Да, ето това трябва да няма какво друго. Слушай, имаме, вчера забравих ти кажа... Плазма, бате, това не са и телевизори, бе. Това ти е плаза в Студентски град, момче. Слушай, плазма, имаме плазма, един да. Много голям фен. Поздрави за Криско, малкия Крис. И мой приятел Наско, неговия син на 12 години. Иска да дойде тук при нас и да участва в шоуто. А той плазмен ли? Той плазмен е, Криско. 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 Всичките епизоди каза, вчера ми извън на Наско, вика, как сте, бе? Викам, добре съм, вие как сте? Той вика, въобще не ми липсваш, брато. Вика, всичките предавания сме ви изгледали, някой по два пъти, че други по три пъти. Сутрин, обед, вечер, ядеме, гледаме соло. Значи, освен Ани Шейтанова, имаме още един фен. Да. Вече са двама. Да. Yes. И... Тук си има конфети. Така. Така, добре. В началото на 20 век американският лекар Дънкън Маклауд. Макдугъл, чакай, това е шотландски боец. Не да дойдеш. Там трябваше му се отече главата на господин Маклауд, за да умре. Така, и душата Макдугъл. Макдугъл. Началото на 20 век американският лекар. Това е нещо средно между Дънкън Маклауд и доктор Дулитъл. Това е така, Макдугъл. Извършва поредица от експерименти, определящи теглото на пациентите преди и след смъртта. Макдугъл забелязал, че по време на смъртта стрелката на везната веднага се отклонява в посока на намаляване на показанията. Сега кажи какво каза извън кадър преди малко, като умреш и. Да, се... и се изпущаш от всичко. И се изсереш. Ау, пу-пу-пу-пу-пу. Стас, остава папам. Ама нормално, това всичко, като се отпусат мускулите, Криско, да. Ма това хубава тема. Той всички епизоди изгледа, така ли? Да. Това приятел вече не ти е приятел, брат. Не, той ми каза, че просто в Фейсбук едно време вицовете всичките, там пък въобще не ставали за деца и вика, пусни нещо пък за деца. Не, аз винаги слагах 16+, 18+, 12+, горе, 0+. Еми слагам, за да се ориентира дали да гледат. Слагах на тия сървите в интернет, имате ли навършени 18 години, кое е олигофрен ще цъкне не, брат. Да.
Е, да, ма, така са и доденеш в България магазините за алкохол. Влизаш да пазаруваш алкохол. Имате ли 18? Да, не. Цъкаш, да. Влизаш, почваш и пазаруваш. Аз за тата ги взимам тези цигари и викат, че тези били. Аз нали съм на... Сега ще правя 24 години. Един източник има рожден ден и във Фейсбук ми пише, че навършва 35. Ето, примерно. Така ли? Еми, да. Еми то там всичко може да пише. Както и фалшивите профили, но реално едно време ли спомниш? Чичо Митко, една кутия с бял Виктори, един ММ и та бутилка ракия. Да, ама тогава бяха модерни малките бакари по кварталите. А? В Фейсбук я ставам на 30. Така ли? Много възрастни хора, да, тия млади момчета. Да, иначе и тогава ни даваха реално да си купуваме, в момента не можеш. Въпросът е, че бяха модерни малките бакари, ако те фанат, че си купил цигари от бакарията, Чичо Митко ще кае на баща ти и баща ти ще спука от бой. Да, някакъв полза дължи. Това е проблем, това беше сериозен проблем. И така веднъж бяхме взели уж за бащата за майката и то ще е водка, след там имаше натравяне, болница и майката, после като отиде пък в магазина. Що сте давали тук на децата? Ау, бой! Така, средната загуба на тегло за умиращи хора е, те виж какви хубави предавания правим, както обикновено. Рано сутринта да разберете за умиращите хора. Ама вижте как е написано. За умиращи хора, не за хора, които са умрели. Тоест умиращи, тоест те в момента умрели. А, това с тия деца излизат от плаза. Това е. Плазма, да. Така, средната загуба е 3 четвърти от унция. 21,26 грама. Тък му да питам, що по от унция ни пише. Я кажи през 88 година, кое става. Тогава се родил Жак. През 1988 година експериментът на МакДугъл... Що тук на Никога не, никога не се... А? Сестра ми също е тази година. 88? Никога не се казва възрастта на жени, бе. Да, верно си. Да, бе, верно, ще го казваме. Ти жена. Защото е годината на дракона. Ти много държи жената и да те пребие, като така се прибира всеки път тук. Експериментът МакДугъл е повторен от учени от Германия, а малко по-късно и от САЩ. Проучени са повече от 200 пациенти. Всички са имали загуба на тегло веднага след смъртта, но по-точното оборудване го е определило на ниво от 2,5 до 6,5 грама. Нали 21-26 грама? Което е много далеч всъщност от тези 21 грама и 26. Значи това 2 до 6 грама са душата и другите 20 грама са лайната. 2 кг домати, тя сложи 3 домата, е готова 2 кг. Жорето, виж, той се хвана за главата така. Много леко е много. Абе, много... Какво? Е, така, брат, кът за финал, кът за последния. Еми, нямаш сили и колкото толкова. Сега не знам дали си чул, че половин пикане... Да, е не обратно. А не, едно пикане, половин е... Чигиринг. Да. Да. Обаче, две пиканета не правят едно. Не са едно чигиринг. Да. Но това си е също кът за последно такова. Добре, прераждането е основна концепция в различни духовни и религиозни традиции, като хиндуизъм, будизъм и така нататък, според която душата преминава през различни етапи на опита или живота по пътя на своето развитие. Това защо го казваме, защото нали ще говорим за стари и нови души, значи за да си стара душа, сега от нека трябва да си дошъл, може би се преродил 5 пъти, бил си хлебарка, бил си, макар че ако си бил хлебарка, винаги си млада душа, защото тя не мре. Така ли? Да. Да, те умират. Бил си пеперуда. Явно си бил хлебарка на Марс, там нали си измеряли от атомна война. Има атомна бомба и всички си умрели на Марс. Така говорят конспиративните теории. Факти, БГ! Факти, БГ! БГ, мама! Много доказана информация. Добре, да, така. По един и друг начин определена същност на част от живото същество или в някои варианти само човешкото същество може да преживее смъртта в някаква форма, да се съхрани натрупания познавателен опит и причинно-следствените импулси и да се прояви чрез нова форма тяло. Това обикновено се отнася към ума, духа или душата, висшият или истински аз, атман, божествената искра или най-просто казано аз. Аз. Азе, баце. Азе, баце, виши аз. Ако разбрахте нещо, чудесно, аз нищо. Но все пак някой трябва да хване. Върнете назад. Майко, чувал ли е думата атман? Атман? Не. Брахман съм чувал, ама атман. Атман какво е? Никой не знае. Не знам. Много яко предаване сме ни. Ето в интернет какво е атман. Образователно предаване, да, ме ползваме някакви думи. Брахман, доколкото знам, брахман означава виши аз, ако правилно помня. Атман. Аз атман. Това е философски термин, използван в индуизма, което значи накратко истинското себе си на човека. Атман ли? Да. Брахман, видя ли, че... Да, бе, то беше атман и брахман. А, това е едно и също. Да, той е някакъв санскрит това. Кой го е скрил? От санскрит. Добре, чайте се отнесваме пак обикновено. 10 минути санскрит. Вече хората се чуят, ние обикновено какво правим тук в тия предания, то след 20-та минута почваме. През другото време загряваме. Така, днеска за да проверим ние дали сме млади или стари души, обаче двамата по-отделно този път.
ще използваме както обикновено услугите на интернет пространството и ще направим тестове от най-сигурните сайтове в България. Факти.бг и какво беше другото, Жоре? И най-сигурно. Жената.бг. Жената.бг. Аз жената.бг. Добре. Факти.бг е най-сигурният сайт за информация в България. Да. Факти.бг. Факти.бг. Дайте само чета, вие. Хайде да си лига този тест. Така, изберете един... Нали така започва? Да, драги зрители, играйте с нас тази игра. Да. Отговарите и вие, за да може да разберете и вие къде се намирате в цялата тази душевна, еволюционна стълбица. Да, да и всъщност стара душа, ще има нали, няколко теста. Каза няколко теста. Два теста сме подготвили. Два теста са подготвили, така че ще сравним резултатите от първия и втория тест, дали са адекватни, дали има някаква идея, смисъл и тук, цялата работа. Тук всеки си дава своя отговор, нали? Да, тук сами отделно си дават отговор. Те са 6 различни отговори, сега ще ви покажа. Добре, изберете един от възможните отговори. Ще си направите снежен човек. Първият. Вторият. Чакай сега, ще си направиш снежен... Не, те са 6, ти трябва да избереш едно. След като ги прочетете всичките, трябва да изберете един. Така. И спрямо вашия избор, долу има... Няма значение. Дай второто. Долу, че ти накрая ще ни кажеш. Избериш едно от 6, дами господа. Добре, ще едно ще си направите снежен човек. Две ще излезете по пантофи и пижама само за да пипнете снега. Три. Ще видите колко е затрупана колата и ще я изчистите. Четири. Ще отворите прозореца и ще протегнете ръка, за да пипнете снега по перваза. Пет. Ще излезете с лопатата да направите пътечка до улицата. И шест. Ще направите снимка на снега и ще изпратите на любим човек. А само да питам нещо. Има ли нещо като въпрос преди това? Не, това е. Не. Просто тук... избираш едно. Аз избирам това с снега, където отварям прозореца номер 4. Протягам си ръката и пипам снега по перваза. Така. Енчи другите ги правят повечето. Бате, аз ако ти няма как дай две, да едно. Не си изчистиш колата. Дай 2-1. Не, първосигнално. Стопа 2. Да видим кога ще си направя снежен човек. Няма да си направя снежен човек и няма да излезна по пантофи. Ти си избери най-близкото от теб. Еми... дай малко надолу, една идейка надолу. Виж сега, това с колата отпада, ти ако не я изчистиш, няма да я караш, сещаш се. Ще добре. Направите снимка на снега и ще изпратите на любим човек, е това шанс. Добре, Боби е с снимката, аз съм с прозорец. Добре, значи 4 и 6. 4 и 6, да. Добре. Всички ли ще ги прочетем или само вашите? Защото за всяко едно има определение. Ама тук на точки ли накрая? Не. За всяко едно си има определение. Не, бе, ние вече сме готови с този тест. Това ли е тест? Да. Това ли е тест? Давай да видим, дай надолу. Всичко ще прочетем, значи. Добре. Ама има и още един тест да правим, да знаеш. Сега вижте какво значи всеки... Добре, няма значение. Всеки ни от отговорите. Ако решите да си направите снежен човек... Ако сте избрали да си направите снежен човек... Да. Ако сте дали този отговор, то вашата душа е детска, чиста и невинна, а възрастта е около 15 години. Вие виждате света по един вълшебен начин и винаги гледате първо хубавото и приказното, а след това сивото и обикновеното. Затова винаги духа... Запазете винаги духа си толкова млад, за да сте толкова щастливи. Бате, за пореден път се убеждавам, че факти беги е батата песен. Ами добре, ако някой на 35 са направи това, избере, че си направи снежен човек, вашето душа е на около 15 години. И аз това ще я питам. Как мога да разбереш, че душата ти е на 15 години? Не мога. Факти беги, факти беги. Ти кажа самият, който отговаряш на въпроса, примерно си на 30. Ето да. Ама душата ти е на 15. Значи ти 5 или 15 години. Не, имаш. Преди това си... имаш живял си един живот на 15 години и си умрял на 15 години. И си след това си живял 30 и те вече не е на 45 години. Да. За това го казвам. Тук може би си имаш предвид, че си 30 годишен човек с душа на 15 годишно дете. Тук ли беше? Не. Тук бе. А това какво беше, бе? Но е сета, няма кучето, да се бъде. Не, бе. Давайте напред. Така, номер 2. Ще излезете по пантофи и пижама само за да пипнете снега. Снега. Виж как е. Снега. Така, вие обичате приключенията. Все още вярвате в чудеса и душата ви е на 20 години. Имате запазено все още детското у себе си, но и вече гледате по-сериозно на света. Имате своите отговорности и задължения, но винаги вършите с усмивка, ги вършите с усмивка на лицето. Номер 3. Тук между другото виж нараства, значи аз най-вероятно ще отида на 200 години вата. Ти си дънкан на клад, дед казвам. Така, номер 3. Ще ми големиш ли малко, извинете господин. Малко. Смеча. Благодаря. Ма сега го и оправи. Благодаря. Така, ще видите номер 3. Това е касаете на видите... близо 35 години. Да, видите монитор на метър и половина. Номер 3.
Ще видите колко е затрупана колата и ще изчистите. Ако сте отговорили това, драги зрители, вашата душа е на 45 години. Вие сте много практичен човек, който първо върши задълженията си и чак след това се радва на това, което другите виждат. Животът ви е научил, че трябва да сте отговорни и винаги да мислите за другите, което ви прави много специални добри хора. Но 4 ще отворите прозореца и ще протегнете ръка, за да напишете, за да пипнете снег. На колко снега съм? По перваза. О, на 30 съм. А, ти си, да. Душата ви е още млада. Знаеш. Ти верам, че избърче. Поре душата е млада. Едва на 30 години. Вие усещате диклак. Ето, аз ще направя. Диклак, намъжете вашите стави. Вие усещате света по различен начин. Настроените... Настроени сте. Еми, виж, настроени се. Да, затова така учите. Факти БГ. Имате прописна грешка. Факти БГ. Оптимистично към живота и усмивката ви никога не слиза от лицето. Аз вас. Заразявате с настроение и радост всички около вас, които много ви обичат именно заради това, което сте по душа. Еми, ето, цели са хората. Добре, номер 5. Това пак е от тия менталистките тъпоти. Яй, че ти номер 5, аз ще изчита за тебе номер 6. Добре. Ще излезете с лопата да направите пътечка по улицата. Никой нормален човек не прави това. Ти виждаваш ли някой да върви с лопата да прави пътечка? Маса го прави, аз дядката от сам вкъщи. Аз съм го правил това, защото просто предхода е затрупан, излезеш предхода, нали, за изчистиш. А, да, и ако имаш къща, би трябвало да си изчистиш. Ако имаш къща, да... няма какво да правиш. Това. Не, бе, това са неща, които добре. Ти трябва да избереш, което е най-близко до тебе. Не, защото е по задължение трябва да го направиш. Вашата душа е на 55 години, ако сте избрали номер 5. Предпочитате първо да свършите задълженията си и чак след това да се порадвате на снега. Това е като с колата, ма малко по-стар. Или на хубавите неща в живота. Може би сте позабравили, че именно малките неща около нас правят света едно красиво и щастливо място. Може би следващият път излезте и се порадвайте на снега и живота, вместо да мислите за сериозните неща. А ти освен, че ти дадат фактология от Факти БГ и някакви житейски съвети ти пускат. Да. Така, номер 6, господин Бакърджиев. Ще направите снимка на снега. Ще направите снимка на снега и ще я изпратите на любим човек. Вашето душа е на 25 години. Ха! По-млад съм от тебе. Можете да виждате приказното и красивото около вас, да се поспрете, да погледате и да оцените малките моменти в живота. Имате много позитивна енергия, която всички виждат и всеки се опитва да е близък с вас, за да го заразите. С какво? Сразу от радост и позитивизъм. Вие сте млади, по душа никога не губете магията. Което означава, че... Аз съм на 25, ти си на 30. Служаш баба ти! Добре, да, а, чакайте, сега имаме втори тест, за да видим дали наистина е така. Айде. Сега ти си на... Душата ти е на 30, там ли е, а Боби твоята е на 25. Моята 20, извиняйте, да е 20. А ти си млад. Е така. Сега. Спомни, че имам диклак в раницата, ще си дам малко. Ще обърна вярата! Слушай ме внимателно. Какво те слушай? Няма да повтарам. Слушай ме внимателно. Чакай, че ни питат нещо. Ти без това си по-малко от мен, колко 2 години, така че всичко точно. Аз жената точка БГ. Вторият най-сигурен сайт за правене такъв тест в България. Драги дами и господа, започваме в тест номер 2. Да. Където реално погледнато вече има не един, а цели 5 въпроса. Как бихте описали вашето? Тук вече отговаряме независимо пак. Да. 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 Днеска сме независими. Ти си. Чакай бе, и двамата трябва. Как бихте описали... А? Кво искаш да ни кажа? Да, чети. Как бихте описали вашето детство? Трудно, безгрижно, с много учене, изпълнено с приключения, изпълнено с пътешествия. Трудно. Ме то всичко има. То всичко има. Да, ние сме израснали в крайните квартали на София, драги дами и господа. И тук има от всичко. Подуване едно време беше крайен квартал. Това да отидеш, да фанеш 8-5, да отидеш от едната спирка до другата в надежда. И това е изпълнено с пътешествия и с приключения, разбирате? Нали два пъти си отвори от тапчето? Да, ти чули какво казах изобщо? Да. Какво казах? 8-5 и после? И после до къде? Илинци. Да, надежда. Това беше изключително приключение, драги дами и господа. Така, ти какво написа? Просто тествах дали може да има повече от един отговор. Не може, нали? Не може. Ти си първи, давай. Що? Кажи ти какво. Ай, аз ми бих казал... За да мога да ти изхитра. Виж, да, то е трудно, ако направиш някаката по тия трети бие върша ти. Виж какво? Което... Безгрижно, ако не те фанат, че си на приюта по тия. Добре, което е най-преобладаващо. Ай, с приключения. Е, така, изпълнащо. Значи за теб изпълнено с приключения. Да. Аз бих отговорил също, дай да видим дали докрай сме се препокриваме. Ако се препокриваме, окей. Е, ма не, той трябва да отговаря. Аз съм така, сменежор. Изпълнено с приключения и два. Да. Добре. А ти на два прозореца го правиш. Е, да си уеме! Те нашите режисьори. Така. Прецака се, аз жената.бг. А, не се. А, какво стана? Жоре. Жоре, къде отидоха нещата? Поставя човек. Поставя човек. Добре, коя от изборените храни ви любиме? Хубава пържова, аз съм по стековете, нещо medium rare, че да е rare, че по-скоро. Деликат.
остатъка. Аз обичам нещо vegetarian. Знаем за тебе. Vegetarian. Значи... Тук, ето, вижте, на този въпрос просто нямаш как да се съпаднем като... Така е. Ти дед викаш до края дали ще си съпадате за въпросите. Няма. Ще изкарат на 12 дни. Да. Така, ти си. Така, от какво се страхувате най-много? От глупостта, от самотата, от това да говорите пред публика, от смъртта, от природни бедствия? От глупостта. И аз от глупостта се страхувам най-много. Това да си тъп, си е проблем. Ма ти пак, ако не го разбираш. Не е тъп да си лесно. Не е тъп да си, а? Какво? Доню Донев и тримата глупаци. Добре. Нататък мога обаче да съвпадне за един от това. Пържовото си е важно. Ай, че ти. Коя личност ви вдъхновява най-много? Опра Уинфри, Аристотел, кралица Елизабет, но принцеса Даяна или Буда? Аз съм последното. Бате, Опра Уинфри. По принцип, ако трябва да съм честен... Добре, че сме нас жената, врата да ни вдъхновява Опра Уинфри. Чудо съм между Аристотел или Буда. Аристотел просто... ще кажа аз. Буда. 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 Буда ба. Аз съм по религиозните работи. Ти помниш ли точно на кой тест... На кой е отговор, да не миксираш отговорите. Да, да, да. Да, сигурно. Аз ти вярвам. Аз ти вярвам. Въобще даже няма и да гледам. Ще го решим и ще кажа, опа. Въпрос номер 5, господин Бракарджиев, вие сте. Аз не четох и доста. Е, не. Кой е най-големия ви недостатък? Гордостта, мързелът, завистта, похота, гневът. Мързелът, брат. Знам, мързел, завистта, поход, гневът. От време на време много ме мързи мен, да, си признам. Да, да, мързел, да, мързел. Ще мързел, да. Добре. Разсейвам се, ватко, и към сега си почина, да га... И това пак е. Това, това е на... Моля? Дали имаме какво предположение? Някакви предположения. Дали ще бъде сходен с миналия да, тест? Да, брат, аз съм си на 25. Аз или... съм 30, брат. Да, брат. Не, 100, 100. Добре. Сега първо ще излезе на Анди, след това ще излезе твоят. Добре. Първо излезе на Анди. По азбучен ред, защото сама той бъл. Ай. A, B, C, A, B, A, B. Така. Така. Аз ти чета твоето. Ай. Това е на Анди. Ай. Вашата рода... Рода. Вашата рода е тя. Да. Вашата душа е родена в античността. Античност. Ти си античен. Аз ти казвам, че си Библия. Става. Автентичен съм. Така. Не е автентичен, античен си. Абсолютно автентичен си. Вашата душа е дълбоко философска и естествено артистична. Вие имате страст за живот и вашата естествена интелигентност е забележителна. Леле, майко. Криво си пише. Не е менталист. Давай, давай. Душата ви купнее за великите империи на древния свят. А вие сте очаровани от митовете на миналото. Имате жажда за живот, която няма аналог. Вашата душа е родена във време на големи идеи, победоносни царе и императори и пакосливи щуроти на боговете. Боговете ли казвам, кра? Знаех си, идвам! Дай другата менталистката по тия да прочете ме сега. Така, сега, абсолютно също. И аз като вика абсолютно също. Дай, мажоре, отговор. Вашата душа е родена в античността. Вашата душа е дълбоко философски, естествено артистична. Вие имате страст за живот и вашата естествена интелигентност е заблежителна. Душата ми купи за великите империи на древния свят, а вие сте очаровани от митовете на миналото. Имате жажда за живот, която няма аналог. Вашата душа е родена във времена на големи идеи. Не сме го чели. Победоносни царе, императори и бакосливи щуроти на боговете. А, само, аз само не разбрах, може ли пак да го прочете? Абе, брат, аз съм на това тук е на азжената.bg, влезте напред теста, да видите и вие същия отговор. Каквото и да натиснете. То според мен, не, той е прав между другото, ако последното е важно като алгоритъм. Ако натиснеш Опра Уинфри, бате, ще ти каже ти си дете на... Добре, имам един въпрос. Какъв? Силно интелигентен въпрос. Как може човек да създаде тест и по този тест да ти определи възрастта на душата? Ето, брат, интернет пространството е затова. Всичко има в интернет. Как хората, те не знаят първо какво е душата? Изследвания? Искам има ли, сега, няма ли? Той има, аз той е... да ви направя един тест, той е по-скоро леко психологически. Дай, така, след всеки един въпрос, който отговоря, не трябва да ми, който задам, не трябва да ми отговаряте. Окей? Okay? Не трябва да не ти трябва... отговаряме. Запазвате си мисълта за вас. А, да. Но си отговаряме? Да, и, да, и запазвате за вас, да. Колко просто рачо, аз имам 4 мегабайта памет. Те са бързи, те са бързи. Давай. Първото живота, за което се сещате. Сетих се. Второто живота, за което се сещате. Сетих се. Третото живота, за което се сетих сещате. Сетих се. И сега... Чакай, брат, чакай.
Добре. Трябва първото животно. Така. Сега, четвъртото е. Вие сте в следната ситуация. Намирате се в гората, ходите през нея и се тъквате на едно поле. Едно широко поле и на това поле виждате, представете си най-красивия кон. И вие какво ще... Имате две опции. Просто да стоите и да го гледате или да отидете и да се опитате да го погалите. Вие трябва да си изберете едно от двете. Добре, избрах се. Аз си избрах я, да. Така, сега какво представя това нещо? Първото нещо, първото животно, което сте си намисли, това е животно, на което вие се оприличавате. Слон? Damn, аз си мислях за лисица, братле. Alright. Foxy Fox. Второто животно е животно, на което вашите близки и приятели ви определят. Лъв? Аз за вълка си мислих. третото животно... Лъв и слаб вълк, брат. Третото животно е това животно, което действително сте. Жираф? Аз за сова си мислих. Животни, пък истина сафари животни, брат. Да. И сега... Слова, жираф и го. Е, високо, така гледам високо. Четвъртия въпрос става въпрос за следното. Когато ви се... На пъти ви си... имате някаква възможност нещо да направите, вие какво, как ще реагирате, дали просто ще оставите нещата да станат от само себе си или ще отидете вие да действате. Аз си избрах да отида да го погаля. Да, аз по принцип първо се колебах, но реших да отида реално, защото аз ще отида и внимателно ще го погледна така. Как ще реагира, защото е много красив. Аз съм го правил това дори, като вие кон на поляна. Случва ми се, кон на поляна. Кон на поляна, да. Буквално, ме той беше вързан. И аз такъв отива да го видя, гледам, не съм го галил, защото не съм смял, ама отидох, няма да стоя така да вече. Като бех малък, имах един дядо, имаше кон, братле, не кон, но, да, кон, селост, да. Да, и той ми вика, не минай под него, вика, че ще закапе. И зад него ще още ритне, затова отиваш отстрани до коня. Да, точно така, много пасвам. Сега, ако ви е интерес, може да си проверите отделно също, ако нашите зрители са достигнали до тук, до видеото, и ако те са направили същия тест, могат да си проверят всяко едно живото какво символизира и така малко и много да разберат нещо и за себе си, може би повече. Дали наистина тези неща отговарят на техните черти. Да. Слушайте просто, Жорко, той е взел някакви пари. Значи се е постарал този епизод да изглежда добре, защото после ще го видят. Не, бе, не го чупи, това струва пари, бе. Не, бе, ние сме в бедна продукция, нямаме пари за много. Стига с това, успива. Благодаря ви, че бяхте с нас на седмица. Очаквам ви отново следващия път. Чакай! Няма да стига чето това. Я да нещо? Да, ще прочета. Аз да не чета, ма той да чета. Ма, защото аз ги нацелвам по на случайен принцип. Golden Pages. Golden Pages! Няма как да завършим наш шоу с вицове. Без вицове. Щирлиц трябва да се срещне с връзката си от Русия. Какви сте? Да се срещне с връзката си от Русия. Това е за съта такова, за логопед. В някакъв германски бар. Отива, сяда на бара и казва: 100 грама водка. Нямаме вчера свърши. Тогава 100 грама коняк. И конякът свърши. Една бира. И бирата свършихме. Ясно, свръзката вече е пристигнала. Досеща се Щирлиц. Аз как че не е смешно? Тя се стари такива шуми. Да, искам и аз да прочета нещо. Айде да чете един в началото. Благодаря, човек с нас тази седмица. Очакваме отново следващия полемик. За едно по-осмислито. Трябва да завършим шоуто с виц. Ние го завършихме. Дай нещо на душата, Жоре! Айде, нови срещи. Напишете ни в коментарите, млада или стара душа сте вие. И направете тест в аз жената. Не, да, там е за един отговор. Нема някаква мелодика тук.